Cu fel. Nu, nu, džibilta. Ne, man džibilta, kitais va, ten, nu, jis jau lavatė, kito otro, pada, makės, va, tikrai. Vidėj, kas va, čia siūčia, vičiūrištų, kita bata, tik tai va, tik kitas asmėjat, prastakas, prastakas. Mais curi? Mais curi, curamo mais curi. Pichoi, passa no mic até, né? Não, mas cadê esse buraco? Se eu te pedir uma chalão, forte a estar que horas a casa aí. Tô, é um pichão. Leão, caralho, tô com fé. Tá. Pô, mas minha menina tá de volta. Minha menina tá de volta. Tá, casa, não tem desluxos. Kad neslušas? Kefasa. Dai ore, nati ore. Dai vadien, nati vadien. Dai mi lėšni, nati lėšni. Dai ušal, nati ušal. Dai komfort, nati komfort. Dai mi kur, nati kur. Bet tai tu praėl. Tai. Kufel. When, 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 if you feel do. Bau, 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 bau. Mais kuri, kuramu mais kuri. Tai. O bravo kur. Pisi, tai tu sakė pusi. Tau tu mani. Pisi. Лапките горе, 3587, 2-1, Куфе, 0347, код мод, това е. Те, знаем! Не, бе, тази цигара в гаса, а не? Кефа са. Няма да стане. Търси здраво, право, яло, масла, сирена, мляка, здраво, като изкъртим мускулин, тяло, натура, но тук е работа за вода. Махат се гапките, влизам ни, той използва 10 думи. Той не може да се поръча. А няма смисъл да кажа. Ека, на. Ей, тъй ги стаси, какво ке ма прави? Какво ке те прави вашия докър, ке го ебахи? Отчка майка, ке еба за мен, ке ви е вашия. Да, отиде той едно. От си го въртал, да ли си го прал ти? Така ли? Като не знам към дай мърка. Е, не те кмета. Пръчката на колянко водата, някаква от нега главна серава водала. От запада се езе, ке она прави сата патятка, мина мърста, пиянки го еба. Със пена да падна в него и кило отрапа без да искам. Не бах, пробвам си да бах, умрем. Това е. Той не знае смисъла на думите. А нация ник път няма да прожита. Ма ник път! Голям тарал, тък се пея. Това е. Те знаят! Не, бе, тази цигара угасна, а не?